Иисус воскресна! Иисус воскресна! Аллилуйя! Orada beyaz evimiz, orada bizim bahçemiz. Ne gün artık Rabbi sal bizi yanına. Şükür şükür Rabbi sayra, kanında yıka bizi. İmandan oldun sen bizi. Orada beyaz evimiz, orada bizim bahçemiz. Döngün artık Rabbi sal bizi yanına. Şükür şükür Rabbi sayra, kanında yıka bizi. İmanla doldur sen bizi. İşitsen duamı Rabbi, Allah'ım sen gelirsen alırsın bizi yukarı göklere, alırsın bizi sen gelirsen alırsın bizi. İşitsen duamı Rabbi, Allah'ım sen geldiysen alasın bizi yukarı göklere, alasın bizi sen geldiysen alasın bizi. Sen gel, alasın bizleri bu karanlık dünyadan Rabbi. Sen uzat ellerini ya Rabbi. Политически обвинения. Хората казват така и свещениците казаха: този човек развращава народа, че той настройва хората срещу Рим, че той е, който се нарича себе си юдейския цар. Тук имаше 3 обвинения политически. Обаче Пилат не го погледна така, както някой човек погледаше към някой с добри очи. И той виждаше, че този затворник, от него лъха такава ярка светлина, от него лъха такава доброта, такава искреност, такова смирение. Бог иска да смири всяко сърце. Бог иска всеки един от нас да го направи човек за спасение. Много хора днес се притесняват за утрешния ден или за по-другия ден, какво ще яде, какво ще се храни и какво ще облече. Но Господ ни казва, че животът е много по-скъп от парите, от златото и среброто. Животът е много по-скъп от храната, от облеклото. От всичко, що пазиш, казва Словото, пази сърцето си. И тук не виждаме Пилат. Той си имаше работа с много престъпници, но никога не бе заставал срещу човек, който лъхаше такава доброта, благородство, както при тези затворници. Той не забеляваше никаква вина в нашия Господ. Ако някой изгуби живота си заради... За улавянето на Исус и заставането на кръста, че е възкръсна на третия ден. И сега ще помоля малко внимание, за да разберем как в онова време се е извършило голямо чудо, че Бог е възкръснал. Amen. Amen. Acı çektim, dayandım. Cezamı sen verdin benim için. Ey Rabbim, benim için. Ey Rabbim, acı çektim.
sen yüklendin benim için ey Rabbim. Çivilediler ellerini, kanın aktı yeryüzüne, çivilediler. Господ Исус, през нощта, когато беше предаден, взе хляба, като благодари, разчупи и рече. Това е моето тяло, което е разчупено за вас. Това правете за мое възпоминание. Така взе чашата, подири вечерята и рече. Тази чаша е новият завет. В моята кръв, който за вас се пролива. Но ето, ръката на този, който ме предава, е с мен на трапезата.